съм Gameplay BG и днес ще разцъкваме на CS 1.6 Respawn сервер. Вече е сервера, който видяхме вчера, който ми даде информация, че съм нов ютубър. Го направиха на Dust 2 му смениха името на Admirals. Сега нека да видим от тук. Надявам се да се чувам добре, защото този клип, мисля, нали, който стане, да, няма как сега да го обясня, така че да, просто нямах ли граната и сега, бе? Имам чувството, че не е вземам кръв. Много се чува звука при мен, не знам как е при вас. Така, сега се справях звука, знам, че сега има едно, нали, гани звуци, но просто няма как. Аз като пусна дори на една черта звук, просто, нали, при мен се чува силно, че гърми. Слушалките ми направо ще експлодират. Толка аз скачил за Бога. Да, има двоен скок. Така. От този сервер тук го преминуваха, направиха го респаун, само бой до умиране. И сега не мога да килна и един. Много се дразна, като не мога да килна един. 7 умиране, пък сега влизам в сервера. Сега ще напишете, че съм нуб. Да, пишете каквото искате. Аз просто не мога да игра на CS. Повече стопам по The Forest, Minecraft и още няколко игрички, като GTA 5. И да, искам да кажа, че скоро да очаквате поредица на GTA 5 с моя PlayStation. Тоест, с PlayStation и с Xbox ще видя. Така, нека сега ги изтъкам. Оле, аз се дигна сам с гранатата. Ох, този как не го видя. Няма никой, дай газ. Искам само да видя. Значи го видя на скъп. Оле, това как само ми го справя. Значи сега има гаден звук, просто се извинявам. И ако се чува много силно, пак се извинявам. Да. И искам да кажа, че скоро ще се турям снимка на YouTube страницата, но просто още ще правя снимката. Аз не искам да се тегля, искам да се направя. Така се прикрия тук и стреляй. Та-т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 а. Това няма никой. Оле, има един. О, го видях. Да, едно кръв съм, което е изле. Бой посеят, той е тук, бе. Аз трябва да се килвам. Да, едно кръв. Аз съм на едно докосване. Няма как да се размина със смъртта. Айпито ще видя дали мога да го оставя в описанията. Със сигурно ще мога, но обаче миналия път забравих. Обестимо смениха и IP-то, така че по-добре да не съм го оставил. И след една призба. Тяма, забравя да направя на нещо. Нека да кажа здравей на вас. Ола! Така, бързо минам. Скоро мисля да минам на някаква друга игра. Много ме дразнят тези пичове. Сега той ще му усети, че съм тук. Давай, знаеш, покажи си съвсем, че съм аз. Филма го ба.
Да, стегнам кръв съм. Ще покажа един читърски начин. Да, така се крити. И те мятате наградата и отивате в рая. Колко се намира на 4 кила? Лад. Да го метна да призаридя. Еко го не мъстиче. Това направо с звънения скок. О, тя горе са видели като някои полнички. Да, вие си ракети по вратите. Аз си минавам през бъто. Така, това май му открадах на някой кила. Но нищо, то за здраве ще един кръстенца. Така. Айде бе, минайте. Оле, сипани. Дъбъл кил. Някър. Ама има гранати. Нямаш как да се взимат нас някър. Нека да сега да видим. Аз съм ранг войник в момента. Не успях. Още малко пари да спечеля и да не мога да скупя голден. Там горе. Ладно, защо скупих това? Голденак. Има голден, но не знам как се пише. Види... Мразева, лоши хора. Бийте са там. Бийте се, карайте са, аз пари ще правя. Това е така с песен. Атака, motherfuckers! Това направо се го отнеси. О, взехме на кръв. Клика на има. Този гад иде там за бога, бе. Заря. От то как ма се десна. Така. Растела. Ой, мафака. Аллах, пералах. Така. Това са шумле. Да. Стига, толкова кръв имаш, бе. Толкова прав тук, бе. Там има един зад мене, видя го. Сега откъде да минем? Няма никой. Има го. Къде сте, бе? Ярко момче. Оле, те са... Тук са натряскали 20 човека и аз. Ярко момче. Аз сега май трябва да спра клипа, защото само по 10 минути мога да снимам. Мисля да се тегля фрапса, но миналия път съм играл с фрапс и съм снимал. Всичко ми е много добре, не ми режеше клиповете, аз бях си направил, но обаче с 10 минутен клип 2 часа се качва, така че не е риском много. Аре, това аз бота ме дразни много. Знаеш ли, тук са, виж как падат от някои дропчета. Така, аз хора мисля да спирам клипа. Това бях аз. За Gameplay BG ще се видим следващия път. Чао!